Ела. Кой кара пайка? Айде. Айде, ела. Айде. Айде, ла, братати. Кой е шофьор? Айде бързо, братати. Ела. Айде бързо, братати. Бързо, братати, бързо. Айде, ела, братати. Айде, ела, не. Айде бързо, ела. Айде, бе. Ела, братати. Айде. Бъди, ела, братати, бързи. Айде. Айде, Ваня. Умори ли се, какво? Кой е Рошлю? Кой е Рошлю? Кой е Рошлю? Ела, бро, да си здомен, татинце. Да те имам между. Кажи зъбчетата. Грррр. Какво? Сега те храняхме. Айде, биberonката. Гиди. Гиди. Боц! Айде, боце, направим с пръщи. Айде, боц. Айде, бе, боц. Боце! Айде. Боц! Айде пак. Боц! Бъчи. Слънчето ми то. Айде, бъди, тати. Айде, бе, тати. Ко стана се? Не искаш да караш пайка? Айде. Виж тати какво ще даде. Ела. Ето и дистанционно не си го виждал. Айде. Само стимулите трябва. Айде, бързи. Айде. Айде бързи, лай. Ето ще дам. Айде. Ще дам дистанционното. Айде. Ето. Айде. Искаш ли? Днеска трети тати, още 2 седмици, ставаш на 1 годинка.
Ivanca! Și mă gândește să atui. Dai cu Natalia. Dai. Dai cu. Dai cu seama. Dai cu seama. Dai. Dai. Negulho dau așa. Dai. Și tu beagă așa. Dai. Am și cu seama. Și cu seama. Smenile radio станции. Дай. Ai și cu seama? Hop, zicu. Haide, ела, dam tu. Haide, tati, ела, știu cu da, ne trebuie da proходиш. Haide, засели го то спать, бързо. Хайде, ела, ще помогнем малко. Оп. Хайде. Не знам. Аз трябва да си събера това. Дайте тия другите да ги пострана. Да, дистанционното изключи май уредбата. Да, изключи. Той вчера като напипа другото дистанционно каналите нагоре-надолу натиска. Нещо е работа. Трябва да събера дрехите. Дай го, бързо. Дай го. Дай го. Той вече мрънка като е насран напоследък. Режим, маймон. Явно ме е гадно на тетата. Айде, ела пред тати, бе. Айде. След завърша, събера дрехите. Сânča. Айде, ела, тати. Ела насам. Я виж, кой ще дам петлето. Айде петлето да вземеш. Айде. На баба петлето, баба го купи. Айде. Телефончето ли искаш? Няма да го дам. Дай дистанционното, тати, дай го. Виж какво ще дам, виж. Не е същото, нали? Не може, тати. Айде. Дъга. Бойци. Иванка, къде е мама? Я виж ти. Какво ще правиш? Ще ги отваряш ли? Виж, тати, виж.
Чакай да извъкнем и другото. Ай. Бъц. Да, една усмивка за тати да спираме клипчето. Айде. Муцка! Бъц!